Семейството на Виктор се състои от 6 души. Всеки от тях пие по 2-5 литра мляко на седмица. Колко литра мляко се изпиват от семейството на Виктор всяка седмица? Отговорите са дадени в интервали между 2 и 3, между 3 и 4 или между 4 и 5 литра. Да разгледаме какво ни е дадено. Казано е така, семейството на Виктор се състои от 6 души и всеки от тях пие по 2-5 литра мляко на седмица. Това означава, че за да намерим колко литра мляко се изпиват в семейството на Виктор всяка седмица, трябва да умножим 6 с 2/5. Колко е 6 по 2/5? Можеш да разгледаш 6 като обикновената дроб 6 първи. Тогава 6 първи трябва да се умножи с 2/5. Как се умножават дроби? В числителя на получената дроб ще стои произведението на тези числители. 6 по 2 е 12. В знаменателя на получената дроб ще стои произведението на знаменателите. 1 по 5 е 5. 12 пети може да се запише като 10 пети плюс 2 пети. Но 10 пети е 2. А 2 плюс 2 пети можеш да запишеш и като смесено число 2,2 пети. Какво означава този отговор? В семейството на Виктор всяка седмица се изпиват по 2 литра мляко и 2/5 от третия литър. Може и по друг начин да пресметнеш колко е 6 по 2/5. Тук е записана следната ситуация. 6 пъти имаш 2/5. Това тогава може да се запише така. 2/5 плюс 2/5 плюс 2/5 плюс 2/5 плюс 2/5 плюс 2/5 и плюс 2/5. Което пък е равно на 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 върху 5. Но тук имаш 6 двойки събрани, което означава, че е 12. И така отново получихме 12 пети, което е същото като отговора, който получихме в първия начин, чрез който пресметнахме колко литра се изпиват в семейството на Виктор всяка седмица. 12 пети е 2,2 пети. Тогава отговора, който ще посочим, е между 2 и 3. Да проверим.